Имаше един така, за мен, изключително продължителен период, където не успях да бъда на тия 200%, даже на 100 не успях, даже и на 70 не успях. Почваш вече да си мислиш, край, това ли беше? Провал ли съм? Очевидно от тук нататък вече живота явно накъде отива. За мен беше много важно да постигам нещата тук и сега. И то М. бързо да се случват. И аз бях с такава нагласа, че ако не се случва точно по този начин, ето, провал съм. Такова за мен психотерапия е нещо, което трябва да има. В смисъл, ти нали ходиш на, Трябва. на зъболекар? Вики, ти си човек, който от няколко години реши да се гмурни в света на предприемачество. М. Предполагам, че това първо, че не беше чак толкова лесно решение, може би, а второто, че предполагам, че не е толкова лесен този път. Съответно, как се справиш с това? Кой каза, че се справям? Първи въпрос. Добре, ама изглеждаш доста добре, жив си, пред мен си, разговаряш с Това, че мен. изглеждам доста добре, супер. Да, успешен предприемач, те така, бизнеса се развива, всичко върви добре. Сега само остава, нали, някой да каже, че и в социалните мрежи следи, че всичко е наред. Не, наистина, какво значи, как се справяш? Какъв е критерия, за да разбереш, че някой се справя? Добре. Ти имаш ли някакъв такъв критерий? Какво означава за теб да се справиш? Хм, Без значение точно какви цели си поставяш, да продължаваш, не знам, това малко сега странно ще прозвучи, но да продължиш просто напред, да буташ някак си, просто да се движиш. Айде сега, Мгм. да се движиш. Това Мгм. така мога да го обобщя. Мгм. Окей. Защото то няма значение реално каква цел точно си поставил или до какви резултати искаш, нали, точно да стигнеш. Много е лесно да кажеш, че някой се справя. Или че той е успешен. Да ти Понеже сме го ти видели някъде, нали, той е някъде ти успешен. влез в Инстаграм, Инстаграм е пълен с Но не е успешни само хора. Инстаграм. Не, чакай, просто само да ти кажа за тази картинка. Значи ти влизаш в Инстаграм, там виждаш сторията на една там мацка или един мъж, който е станал в 5 сутринта, вече е отишъл на йога, е изпил една много готина мача в някакво фенси шменси заведение. И сега вече той спечелил няколко милиона преди До обяд. обяд. И ти Да, преди обяд, да. преди обяд. Преди Да. обяд. И ти гледаш на твоето ежедневие. Аз не казвам, че аз също ставам рано, ама и ти мислиш, че Аз не мога това да го кажа, честно казано. Може би затова, нали, така, не съм пример за този успешен човек. Еми, със сигурност аз изобщо не съм пример за точно такъв успешен човек, защото понякога, като гледаш на всички тези картинки в интернет, мислиш, маля, колко си смотан. Просто ти въобще, може би аз просто трябва да легна в това легло и повече да не ставам, защото какъв смисъл? Аз никога няма, според мен, да стигна до ето такова нещо. И в един момент, реално, за да продължаваш напред, може би трябва да разбереш, а какво е твоето нещо? Какво е твоето темпо? Как ще вървиш? Какво за теб е окей? Може би малко лично за мен беше много важно да потренирам търпение. Защото аз искам много неща да се случат. На мен ми беше много необходимо точно, между другото, тази година. Ага. Така беше голямо предизвикателство да първо някак си да управлявам очакванията си, понеже моите очаквания винаги, нали, аз трябва да се справям, да съм не на 100, не знам, 200%. Обаче, така, оказа се, че имаше един така, за мен, изключително продължителен период, където не успях да бъда на тия 200%, даже на 100 не успях, даже и на 70 не успях. И тук, нали, почваш вече да си мислиш, край, това ли беше? Провал ли съм? Очевидно от тук нататък вече живота явно накъде отива. Но важно е, според мен, каква ти е нагласта. Дай да поговорим за нагласите, защото то може би до това се свежда чисто като нещо ключово. За това, всъщност, ти самия възприемаш ли се като успешен или не? Какво изобщо имаш предвид под успешен и изобщо как трябва да ти се случват нещата и така нататък? Ти знаеш, аз мисля, че дефиницията на успешен, поне за мен, тя се променила. То както То за всеки, според мен, трябва да е
негово си. Не Нещо нещо, което своето. някой ти дава там от някъде и ти просто го приемаш като това ще Мгм. бъде. Мгм. Тоест, за теб, например, в какви сфери на живота трябва да бъдеш максимално удовлетворен, за да се чувстваш М. успешен? Къде искаш да успееш за това усещане, че окей, добре, аз съм успешен или М. успешна? И И то какво всъщност значи да успяваш? Какво значи? това е много абстрактно понятие. Да Това успяваш. Къде, какво, там, не знам, на тролей да успееш. да сванеш Той автобуса. да хванеш автобуса, да. И нагласата за мен е това нещо, което аз постоянно си повтарям. Например, за мен беше много важно да постигам нещата тук и сега. И то М. бързо да се случват. И аз бях с такава нагласа, че ако не се случват точно по този начин, ето, провал съм. Обаче, когато аз леко си промених нагласа, че, например, нещата не трябва да се случват толкова бързо и това е нормално и айде да гледаме прогрес в рамките на една година, например, какво се М. случи. И когато по такъв начин си промених мислене, изключително лесно звучи, ама всъщност първо, че не беше лесно, второ обаче, когато успях да го направя, това ми промени доста неща. Може и да не е една година. За някои хора сега, особено конкретно аз в това състояние, нали, в което бях, една година доста така дългосрочно изглежда, като го погледнеш. Може да е нещо много по-кратичко като период. Обаче, пак то е ясно, че това с успеха е абстрактно. Ама аз пак се връщам към това, каква ти е нагласата? Как всъщност тая нагласа, това вътрешно убеждение, което ти имаш за нещо, а ние имаме доста такива вътрешни убеждения, всъщност те са там с някаква така, цел уж да ти помагат, нали? Така, да ти спестяват някакво време за определени неща. Обаче, всъщност така като го погледнеш, те по-скоро често ти пречат. Защото те нещата доста се променят. Ама тия вътрешни убеждения или не знам нагласи, понякога не се променят така бързо, както Мгм. така ситуацията отвън теб, Мгм. извън теб самия. И в тия случаи всъщност ти пречи. Мгм. Някакси спъвате. Мгм. Със сигурност пречат точно тези нагласи, които, например, са изформирали, за да ти М. уж помагат в нещо, обаче, както казваш, ситуация се е променила и вече това нещо не работи. Ама тъй като ти си живял години с това И то нещо, може да е работило, то това е, че то може да е мгм, работило в някакви други условия, нали, в мгм. някакво друго време и така нататък. Сега ми идва на ум, че може би е много готино. И аз като цяло разбирам, че аз нещо подобно правя, е да направиш нещо все едно, че е такъв клининг, почистване на нагласите. М. Тоест, все едно, че да осъзнаеш Да. какви нагласи имаш в момента, да си оставиш тези работещи и нещо да направиш с тези, които не работят вече. Да, ама това изисква, то не е така лесно, както Мгм. може да звучи, изисква доста така и ресурс, и време, и осъзнатост. Mindfulness. Да, Да. да, тази дума. Аз мисля, че има ли желание, можеш да го направиш. И реално самия факт, че ще се замислиш върху това М. какво е моето убеждение, каква е някаква тази нагласа, която аз имам, на какво тя влияе и дали тя ми помага или пречи. Просто Дали седи все и още помисли работи за това това. нещо за мен? Да, дали в това все още работи. И въобще какви имам. Защото ти, ако ще хванеш човек на улица, ще кажеш, сега кажи, какви Какви са са ти ти нагласи? нагласите? Ми едва ли ще отговори. Ти, ако сега ще ме попиташ, да, аз ще се замисля, аз ще отговоря, ама аз като цяло доста мисля върху тази тема, защото ми е интересно, Да. защото аз искрено вярвам в това, че какви са ти нагласите определя и това какво ще виждаш в живота, какво ще забелязваш, дали ще забелязваш възможностите или ще забелязваш само моменти, в които ще се проваляш. Да, обаче пък точно за тия хора, за тия ситуации, където то те подхваща живота. И то постоянно има нещо, и постоянно има някакви казуси, някакви въпроси, някакви проблеми, които трябва да решаваш. И то кога да седнеш всъщност покрай семейство, покрай работа, покрай, не знам, някакви, ако искаш дори да си имаш някакво хоби, нали, ако ти остане за още свободно време, кога да седнеш изобщо да ги мислиш тия нагласи. Примерно сега, какви са ми нагласите? Може би наистина първата стъпка е нещо по-такова лесно, полезно, да в някакъв момент да осъзнаеш, да приемеш. Аз имам някакви такива убеждения, някакви нагласи по различни въпроси в различни сфери и те ми влияят.
влияят ми на действията, на Това може отношението, като на... първа стъпка да бъде. Да, това, Мгм. мисълта ми е да е нещо по-лесничко и вече оттам нататък лека по Мгм. лека, първо като приемеш, че това го има, осъзнаваш, да, окей, има, чак след това, нали, да почнеш, окей, дай да видим сега в това отношение, може би ще възникне някаква ситуация. И Мгм. то ще породи, защото то така изведнъж да си осмислиш цялата така м, целият набор от Мгм. нагласи за живота, за работа, за любовта, за приятелството и така Мгм. нататък. Това е нещо доста голямо. Надали, може би така, ако бяхме като ние философия едно време, така цял ден да съзерцаваш някое езерце Мгм. и да мислиш върху това, би се Това получило. би било много готино, между Би другото. било Сега се много готино, замислям. ама да, сега съзерцаваш през, ако се возиш в автобуса, докато отиваш към Мгм. следващата локация, какво се случва навън. Да. Но да, Аз бих ти казала следното нещо. Ти винаги можеш да казваш, че нямаш време и така нататък. Аз перфектно разбирам това нещо. Аз бях в доста динамично ежедневие в различни периоди на моя живот. чакай, и сега не е много спокойно. Така е, ама сега сякаш се е приспособил вече към това, каквото се случва и вече Да. имаш някакви умения да се справяш на по-ефективно ниво с това ежедневие, което се случва. И аз разбрах за себе си, че ако има нещо, което аз не успявам да проследя в моя живот да се случи, а аз искам то да се случи, аз си наемам човек, който да следи за това нещо. Например, аз ходя на психотерапия и ако аз се оговорих, че ето веднъж на месец задължително този час е посветен на това, значи ще се случи това нещо. Виж сега, за хората, които, защото не всеки е видял така, ползата от психотерапията или дори нуждата така, да изпита потребност в нея, а поне ако няма да се ходи на психотерапевт, което ние препоръчваме, поне той е 1 час или там колкото е да си го отдели така, за себе си, така, самостоятелно да си мисли върху тия неща. Не знам, може би някои хора, между другото за някои хора работи, за мен конкретно не работи, не знам, предполагаме за тебе, честно казано, дневник. Нали има някои хора, които така пък обичат да пишат. А ти защо мисля, че за мен не работи? Аз Не искаш да ти може, покажа, аз може имам да такъв. работи, казвам просто, че въпреки че аз съм от тия хора, дето пишат в тефтери и така Мгм. нататък, конкретно това с дневника не е Това моето нещо. това е Аз само. обичам да го изговоря. Така Мгм. да седна, да го изговоря, дори да си водя монолог, нали, като психотерапията Мгм. понякога, не, някакси да ми мине така, да съм го казала. Мгм. Ами на човек му е нужен човек, според мен. М, Ти горе-долу сега тази концепция я обясняваш, м. съответно да можеш да изговориш нещата. Не знам, за мен лично можем да говорим, че окей, може би някой не е разбрал нужда от психотерапия, от нещо такова. За мен психотерапия е нещо, което трябва да има. В смисъл, ти нали ходиш Трябва, на зъболекар? Защото така е. трябва да грижаш за зъбите си. Точно, да, на мен ми е ясно. Въпросът е, че срещам се така доста често с хора, които сега дали някои ще кажат намирам си, да, знам, че си намирам оправдание, ама примерно още не ми е станало толкова тежко, че да стигна до това. Някои хора пък откровенно си казват, аз пък не смятам, че това на мен ще ми помогне. Нали? Окей, добре, не, полезно нещо е, аз нали, признавам си ходя, нали, за мен работи, Мгм. нали, вярвам, че това по принцип за много хора работи, но разбираме това, че така не всеки е достигнал нали, това разбиране или това така убеждение, тази нагласа, няма ли тази нагласа към психотерапията, така че това го приемам. Но все пак е полезно да мислиш върху тия неща, да Мгм. си отделяш поне мъничко време за себе си и да си казваш, окей, добре, в това отношение сега имаш ли някакво, не знам, някакво ограничаващо такова вярване, което Мгм. повлия на моите действия или на реакцията ми, не знам, нещо такова. Не знам, аз тук може би съм много упорита, но ми идва аналогия с това, че полезно е като цяло, като си вкъщи да си чистиш зъби и така нататък. И като цяло, да, доста ще ти помогне за здравето и така. Мгм. Ама отиди на зъболекар. Ама ако трябва нещо, ако трябва нещо по-сериозно, нали отида на зъболекар. Не е сериозно и профилактически също. Така е, така е. И то сега се замислях, че има хора, които на зъболекар ходят само когато нещо ще заболи, така че може би не е много добър пример. Но да, може би така ще е по-лесно да си М. представиш с тази аналогия. Добре, ами говорейки за тези нагласи, аз такова резюме бих тук направила, че
Има ги. Не е нещо фантастическо, не е доказано и така Мгм. нататък. Изключително много определят това по какъв начин ние живеем. И ако, ето според мен това е ключово. Ако имаш някаква промяна, може би това, с което трябва да поработиш, точно с нагласите си. Мгм. Да, ние откъде започнахме от как се справяш, успешно ли си и така нататък, до Мгм. това всъщност за нагласите. Съгласна съм. Има го това. Добре. Аз надявам се, че това, за което ние тук с Вики поговорихме така импровизирано, всички тези разговори се случват абсолютно импровизирано. Беше То си интересно. личи, предполагам. Да. Дайте ми някаква обратна връзка, защото ние в Be Mindful сега тестваме този формат М. с такива мини подкасти, разговори, не Не би го знам. нарекла подкаст, Не по-скоро ми харесва такива тази дума. мини дискусии. Мгм. Тук сега много разпространено, но нека да е мини някаква дискусия. Така че, ако някой иска да ни даде акъл, ако някой иска да ни даде обратна връзка, ние сме насреща, с удоволствие ще чуем. Също така, ако има някакви теми, които искате да обсъдим, които искате да засегнем, М. отворени сме и за това. Нали, в сферата. В кои сфери обаче? Защото аз не се чувствам компетентна сега да разсъждавам над биткоин някакви Аз бих неща. поразсъждавала, ама да, добре. Окей, айде. Чао на всички. Да.